И царят попита: кажи ми сега, какво сториха в святата земя на поле Курукшетра моите синове и Панду готови за бой? О, царю, щом войските видя на пандавите, строени в реда, дори от хана с поглед смутен, към дрона пристъпи учител почтен. Учителю, виж какъв строен е техният ред, каква мощ е подредена напред. Твоят ученик на труп пада син ги води разумно по воински чин. Там са стрелци, равни на Бхима и Арджуна и други герои без чет. Но чуй, о брахмане, сега и за мен, за нашия вожд в безброй битки кален, великият Кишма и Карна с лъка, Ашватхама Крипа с оръжие в ръка, готови за мен да прекрачат смъртта. Нашата сила е неизмерима, а те са по-малко, въпреки че с тях кима. Зато и застанете, пасете реда, подкрепете Кишма с вярна си ръка. Раковини, барабани, тръби, небето и земята трепнаха в миг. Бог Кришна и Арджуна на другото поле във великолепна колесница с бели коне, на духа божествените раковини в миг, и светът се огласи от свещения вик. Киман е наситен герой сред герои, Паундрана до земята се клати от бойни настрои. Други герои на духа раковини боят зове, и светът се разтърси от тяхните гласове. Този тътен небето и земята разби, сърцата на кауравите в страх потопи. Тогава Арджуна, флаг с Хануман, Лагандива в ръка, готов за ураган. Към Кришна се обърна с глас умолен, но непогрешим, и моля те, спри колесницата между двете редици. Нека видя с кого ще се бият днес, дошли да служат на злото без чест. Кришна изпълни молбата му в миг и рече: Партха, погледни. Всички каурави са събрани тук, готови са да се бият на всички напук. Арджуна рече: виждам бащи си, дядовци, учители скъпи, синове и приятели. Сърцето ми в трепет се къпи, о Кришна, крайниците ми треперят, тялото ми гори, а гласът ми е онемя. Гандива пада и потокът на силата ми спря. О Кришна, кажи ми как да вдигна ръка, пред мен са роднини, живота и съдба. О Кришна, кажи ми защо царство и слава убиват любов. Не мога да стоя, умът ми се мъгли, зная тук щастие няма да има, уви. О Говинда, за какво са ни царства, щастие и покоя, ако роднините си убия в този бой? Грях ще падне върху нас тежък и зъл, щом вдигнем ръка срещу родната кръв. О Кришна, кажи ми как да вдигна ръка, пред мен са роднини, живота и съдба. О Кришна, кажи ми защо царство и слава убиват любов. А улчни са те, не виждат вина, но ние, които знаем цена, как да рушим семейство и чест, и в мрак да повлечем рода си без вест. С гибелта на рода традицията пада, дхарма се губи, светът се разпада. Жените страдат нежелано, потомство расте, мрак над поколенията тежко стеле. Чух аз от учителите древен завет, разрушените родове пропадат в ада без светови. Какъв грях сме готови да сторим, за трон и победа рода да изкореним? По-добре без оръжие да срещна своя край, отколкото с грях да живея в земния рай. О Кришна, кажи ми как да вдигна ръка, пред мен са роднини, живота и съдба. О Кришна, кажи ми защо царство и слава убиват любов. Изричайки това, Арджуна сломен и смутен остави лъка си в тъга потопен. О Кришна, кажи ми защо царство и слава убиват любов. Изричайки това, Арджуна сломен и смутен остави лъка си в тъга
потопен.